Добре дошли във време за ужаси. Ако обичате страховити истории, абонирайте се за канала и дайте едно харесване, това е само началото на ужаса. На изоставен ЖП коловоз край малко село всяка нощ минавал влак, който никой не виждал. Само звукът на метални колела по релсите и далечно свистене. Георги, млад фотограф, решил да заснеме феномена. Изчакал до полунощ. Студът бил непоносим, но точно в 0 часа и 15 минути въздухът се разтресъл. Вятърът носел шум на влак, но половозът бил празен, изведнъж фотоапаратът му щракнал сам. На кадъра видял вагони, пълни с лица, бледи, изкривени, притиснати до прозорците. Всички гледали към него, глас прошепнал: следващата спирка си ти. Георги избягал, но фотоапаратът останал там. Сутринта полицията го намерила с последна снимка. На нея Георги седял във влака, с празни очи, сред останалите души. Ако чуете влак, но не виждате релси, бихте ли останали да чакате? Споделете в коментарите и се абонирайте за време за ужаси.